когато ми прегръща, че ме обича и понякога дори се правим игричка, тя ми казва, че ме обича повече и аз казвам, не, аз те обичам повече. Най-хубавото за една майка е да види резултатите от труда на своето дете, да го види на сцената успяло. Аз искам да изляза на голямата сцена и да пея, защото тогава мама и тя ще бъде щастлива, защото тя го заслужава. Да ги разбиш. Здравица! Браво! Браво! Здрасти. Здравейте! Какво ще ни изпееш? Summertime. Я вижте. Айде, изпей. Summertime and the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. Oh, your daddy's rich and your mom is good looking. So hush, little baby, don't you cry. Право е върха. Супер. Много си Друга песен най-добра. имаш ли? Искаш ли още нещо да изпееш? Ми да, влюбения джаз. Добре. Чувам стъпки в падналия мрак. В часовете късни сърцето ще се пръсне. Барабана ме преследва пак. Сутрин още с първите лъчи контрабаса почва да звучи. Аз съм вече будна от музиката чудна. Ах, любов не ме мъчи. Може би вината е у мен самата, че съм си красива, палава и жива и навярно доста талантлива. Боже мой, какво направих аз? Ах, защо постъпих в този джаз? Палава и жива разбиха с колектива и виновната съм аз. Не, истина това. Право. Ти си страшна, бе. Ами, виж сега, Ралица. Моето дете, ти си много мъничка. На 8 годинки си. Не можем как да те класираме, моето дете. Много бихме искали. Ти си най-добрата. Защото си страхотна просто. Много си мъничка. Аз ви предавам всички да стиснем ръката. Абсолютно. Аз искам да прегърна. Аз дори, според мен, трябва да й дадем едно... За спомен. Да го подпишеме за спомен. Ти трябва пак да се явиш, като пораснеш, ти се спечеш, ти ще ги убиеш всичките. Браво, Абе, как заби това дете? Ти сега разстрои ли си? Но ти просто си малката, с това не те пускат напред. Как може, трябва да си горда?